Коледа. Почивка, ядене на корем, подаръци, но не и коледни анимации по Cartoon Network. Затова идваме ние. Ето 10 Cartoon Network коледни спешала, които можете сами да си пуснете около празниците. 10! Защото сте били толкова добри тази година! Браво на вас, бе! Номер 10. Чалдър. Ей, Коледа е! Град Марципан празнува празника Книшмас, който на български е преведен като Коледа! Разбира се, че е. Мункдал трябва да приготви коледна къщичка, за да може дядо Коледа да донесе подаръци, но той отчаяно се проваля и от Чалдър зависи да му върне вярата в себе си. Номер 9. Невероятните неприключения на Флапджак. Отливен ден. Намираме се някъде към края на 19 и началото на 20 век, но поради някаква причина Коледа още не съществува. Вместо нея Крайбурие празнува Отливен ден. Добрите през годината получават подаръци, докато непослушните ги набутват в чували. Флапджак търси справедливост за непослушните, докато Скръц главно се крие за живота си. Номер 8! Kids Next Door! Операция Непослушни! The Delightful Children from Down the Lane, или както се бяха превели на български, натопяват главните ни герои в престъпления срещу дядо Коледа. И така те се срещат в бой с екип от супергерои, които по никакъв начин не приличат на друг вече съществуващ отбор X-Men. Междувременно, истинските виновници искат да изкарат всички деца непослушни, а те да получат всичките подаръци. Номер 7. Батман. Дръзки и смели. Нашествието на дядо Коледовците. Играта е обсъдил града с опасни играчки, затова Батман и Червено торнадо трябва да спасят хората и празника. Едновременно Червено торнадо се опитва да открие смисъла на Коледа, а Батман си припомня тъжните детски спомени. Номер 6. Били и Манди спасяват Коледа. Няма как да минем без Били... Това май вече го използвахме. Както заглавието вече ви спойна, Били и Манди ще спасят Коледа от вампир, който е вампираса дядо Коледа. Но тъй като спешалът е повече от 30 минути, трябва първо да разберем кой е мистериозният вампир. Има всичко, което ви трябва за епизод на Били и Манди и за коледен спешъл. Номер 5. Реактивните момичета. Беше битката преди Коледа. Принцеса Морбъкс успява да изкара всички непослушни, освен нея. Съответно, никой друг не получава подаръци от дядо Коледа, а тя получава суперсили. Да, знаем, вече ви разказахме подобна история, но всички коледни спешали са такива. След като момичетата разбират плана, преследват принцесата до Северния полюс, което води до готина чейс сцена. Затова и ви го препоръчваме. Кой не иска да гледа малки момиченца как се бият на Коледа? Номер 4. Еди. Джингл джангл. На Еди му е омръзнало от ефтини коледни подаръци. Затова обикаля къщите на познатите си с надеждата да го осиновят. И да намаже от техните подаръци. Така виждаме как всеки празнува по неговия си странен начин. Напълно сам. Без родители. Или каквито и да е хора. Кеф! През това време Ет и Дъбъл Ди, както при повечето коледни спешали, искат да покажат на Еди истинското значение на Коледа. Ако след това още сте на вълна Ет и Еди, може да изгледате и другия 10-минутен коледен епизод. Номер 3. Домът на Фостър. За въображаеми приятели. Изгубена Коледа. Мак не е сигурен дали дядо Коледа съществува, въпреки че живее в свят с истински въображаеми приятели, които нямат граници на възможността. Затова Блу, като добър приятел, подлага приятелите си на различни експерименти, за да докажат на Мак, че съществува. Междувременно, Блу си има негова работа, да убеди господин Хериман той самия да получи повече подаръци в стил коледна песен, докато е облечен като Боб Марли. Номер 2. Коледата на Пинки и Брейн. Може да е Коледа, но това няма да спре двама лабораторни мишоци да се опитат да завладеят света! Поне Брейн, а Пинки просто ще иска да пише писмо до дядо Коледа. И както винаги ще бави плана на Брейн. Има много забавни сцени, но най-добрата част е накрая, когато наистина ще се разчувствате. Уау! Чакайте. Да не очаквате да спойлнем изборите за видеото до година. Номер 1.
Как Гринч открадна Коледа. Предполагам, че повечето сте чували за приказката за Гринч, но главно от лоши холивудски адаптации. Най-добрата версия е от 1966 от анимационния ветеран Чак Джонс, известен с работата си по шантави рисунки и Том и Джери. Коледната класика показва, че дори най-негативното и мразещо Коледа създание може да открие духа на Коледа и да види, че не е само материализъм. Но да, не губете час и половина за миньонската версия, която дори няма да покаже посланието както трябва. Просто гледайте истинското нещо. Гринчът е най-коледното нещо в този списък и можете да го гледате всяка година, докато чакате милионното повторение на Сам вкъщи. И това бяха нашите топ 10 коледни спешала, които няма да видим и тази година по телевизията. Следете CNBG Fans за скоба, някаква импровизирана шега, както винаги, и пожелание за празниците, затваряне на скобата. Пазили празници!